Здравейте, приятели! Аз съм Нончо Геймър БГ. Ние ще търсиме селце. Много намеря по-бързо. И ето една къща. Коне. Спускаме се надолу. И бум, мри. Не ми даде нищо тъпко. О, благодарим ти. Това е добро конче. Така. Да убием. Искам само да видя дали има хора, като гледам. Имам. Явно няма никой. Тук някой има ли? Има факли. Както виждате. Това е хубаво селце. Ако имаш хора ли. Но както виждате няма хора. И така. Това май ще ни е селцето и всичко друго чест. Няма нищо. Тук ще сложа една врата. Опа. Да махнем нещо. Какво да махнем? Дървента. И няма вънка. Така. Тук ще сложа едно така. За да може да качвам. И така. Малко да подушим. Че е много рано тук. Така. Тук има врата. И след така. И така. Тая гадната овца да я убиеме. Както и тия горе. Добре. Черна овца, така. Ладно. Добре. Тук ще си засеем цветя или нещо друго. Не, дървите няма сия, защото ще ни разрушат той. Не, той няма да го махам. Ще махна той. Той ще махна. Той. Ама. И ще си взема млак. И така. Да положим на си. Тук така и така. После. Вземе това. И това ще бъде градина с... Не, няма да бъде цветя, няма да бъде само... Не, може да не е с цветя. Опа. Без да исках да направим ограда и няма ограда. Да напишем ограда. И така. Да махнем всичко. Ограда. Още кожи трябва. Ще им трябва както и вода. И даски. Първо да сложим оградата и
И така. Да направим отдолу. Първо. После и тук и тук сипваме вода. Така. И тук ще сееме. Така. Какво да сееме? Може цветя или едно лале, не искам бяло лале и лук. И толкова ще бъдат. Тук ще бъдат различни. Така. И едно такова ще сложа. И ето я и градинката. Това е градинката ми. И тия маси тук гадни. Той не знам какво е маханго. И почваме да подреждаме. Ще спра на пауза, докато оправя тук. И така направих къщата. И ето и сега ще влезна вътре. Ето я. С една-две флатни. Добре. Ето е масичката. Тук. Само да сложа една торта. И пай. Една лата. Тортата е хубава. Добре, значи няма само торта. И ето това е отвътре. И ето е градинката. Така. И така. Сега ето това е другото. Тук ми е работната маса. Така. Така е тя. Така. Само да сложа една пещ. Тук ще ми бъде... Не знам какво ще бъде. Опа. Ко? Добре, мислех, че е нещо като тунел. Тук ще ми бъде за работа. Ще има много печки. Ако намеря някъде пещера или нещо подобно. И така... да си взема и честове. Да си сложа, че без честове не знам. Тъй и тъй. Не. Тук... Не, няма да бъде тук. Явно е там горе. Ще бъде един. И е тук.
И това ще бъде всичко от ми, приятели. Абонирайте за мен, поставете лайк и довиждане.